Bulgarije for Schengen? As I said before, it is not a no, it is a not now. We need two things, which is a completed control and verification mechanism. Here is Roemen. And secondly, we need a completed SEMM. I hope around summer, I'm optimistic, but it has to be done. Thank you. Thank you. I leave you to the press. Вашият коментар, господин президент. За какво? За следи до месеца. До лятото. Ние сме в непрекъсната комуникация с премиерът Марк Рюте. Най-важното е, че следващата година България ще влезе в шенгенското пространство. Това е което до момента вече наистина постигаме, работейки с Нидерландия и с Австрия. Наистина и на този съвет с президента на Румъния ние ще повдигнем отново въпроса за Шенген. Това е тема, която все още в България много хора стои далече от тях. Звучи все още абстрактно, но тя е с изключително голямо значение за развитието на страната, за нашето европейско бъдеще, за възхода на нашата икономика, за стандарта и качеството на живота в България, за достоинството ни като европейски граждани, защото влизането в Шенген означава моментално да се премахнат огромните опашки по границата ни с Гърция и с Румъния. Означава нашите производители да имат възможност за много по-бърз достъп до своите пазари, нашият експортно ориентиран бизнес. Означава много по-малко загуби за транспортния бранш, който дава голям дял от брутният вътрешен продукт. Да не говорим за положителният ефект върху туризма. Означава повишаване на доверието в България и по-голям приток на чуждестранни инвестиции. И най-важното, това е борба за нашето достоинство, защото България винаги е била неразделна и то важна част от културно-историческото развитие на Европа и е крайно време ние да вземем полагащото ни се достойно равноправно място в европейското семейство. Както виждате, наистина сме в комуникация с европейските лидери. За първи път от 2011 година България получава такава подкрепа от всички държави членки и от всички европейски институции. И аз вярвам, тези държави оценяват, питайте ги, те оценяват всички усилия, които полагаме да охраняваме общата граница. Те оценяват борбата с нелегалният трафик на мигранти, борбата с вторичната миграция. Това, че България напоследък, то се вижда, ние разкриваме все повече нелегалните мрежи, както транснационални, така и наши вътрешни мрежи. И това се вижда. За първи път ние имаме вече полицаи, които се разследват за трафик на мигранти. Ние вместо да се затваряме очите, ние преследваме нелегалния трафик по нашите пътища, по нашите магистрали. Затова ние даваме вече и жертви. Това всичкото се оценява и, както заявих при малко и на вашите чуждестранни колеги, проблемите са все още вътрешни. И ние трябва да помогнем наистина Нидерландия и Австрия да решат своите вътрешно-политически проблеми. Как ще го направим? Какво днес конкретно ще искате от вашите колеги евролидери? Ние искаме ангажиране с ясни времеви срокове и много точни критерии. Не искам да се връщаме назад. Ние твърдим и сме абсолютно убедени, че България е изпълнила всички технически критерии. Все още има искания и претенции от тези две страни. И най-важното е, че ние в диалог уточняваме и стесняваме обхвата на техните критерии. Най-сетне да бъдат точни и ясни какво последно искат. И най-важното за нас, ние сме на път да постигнем точен срок за приемането ни, който да бъде необратим. Това означава, и аз съм убеден, до година България ще се присъедини към Шенген. Категорично. Вие чухте и последните изявления на президента Йоханис. Румъния много ясно осъзнава, че най-добрият начин, подход, стратегия, това е двете страни да вървим заедно. Иначе това е губеща кауза. Господин президент, понеже говорите за времеви периоди и срокове, бих искала да ви попитам, ако не се лъжи, конституционната формулировка е разумен срок за даване на втори мандат. Какво за вас е разумен срок за даване на втори мандат? И продължаваме промяната, поискаха допълнително време за преговори. Какво ви се струва разумно? От вчера.
Всички сме убедени, че България трябва да има редовно правителство и всички виждаме колко трудно е да състави такова правителство. Затова всеки опит в тази насока трябва да бъде насърчаван. Първата политическа сила получи допълнително време в тази много фрагментирана политическа конфигурация, допълнително време за обмислене и съставяне на кабинет. В тази ситуация е редно и втората политическа сила да получи някакво допълнително време, стига намеренията за съставяне на правителство да са искрени и това време да се използва както за съставяне на правителство, така и за приемане на важни закони, а не за предизборна агитация. След Коледа от партиите, казахте да не се крият за посредници. Да поемат ясна политическа отговорност. Благодаря. Господин президент, да се върнем на Шенген. Кога очаквате точно България? Може ли срок да назовете конкретен? Най-късно октомври. Това е най-късната дата и цел, която се поставяме, за която имаме вече все по-голяма подкрепа. Ние, разбира се, ще направим всичко възможно този срок да се ускори, да бъде по-рано. Не мога точно да гадая, но вижте, зависи много българският парламент дали ще приеме два важни закона сега, януари месец. От това зависи изключително много. За отговорност на главния прокурор и за антикорупционния закон. Това са двата. Не, тя е невъзможна. Румъния няма техническа готовност, вие знаете добре, няма никаква техническа готовност. Тя до сега нямала дори анализ, следване, инспекции, за да има такава шенгенска граница по река Дунав. Това са дълги процеси. Господин президент, сещането ви, ако се потвърди, че Николай Денков е кандидатът на продължаване промяната за премиер, усещането ви, какво може да се случи в втори мандат? Не искам да гадая какво ще предложат партиите. Чакам наистина ясно, обосновано решение да дойдат с мандат и то за кандидат за министър-председател и тогава мога да коментирам. Благодаря.